Ние се тръгваме. Вие си правете момичешки неща. Пръц. Айде да си лягаме, защото стана бая късно. Ще изключим лампите. Ще дам играчка. Ще дам и това свинче и да спи с него. На сутринта. Чао. Чао. Не е ли студено да си така навънка? За мен не е. Чао. Чакай да се цункаме по буските. Чао. Аз ще отида до магазина, защото да купя някакви работи. Ще си взема портмонето и ключовете. Само ще заключа. Ще отключа и ще заключа. Докато стигнем до магазина. Така, хора, в магазина сме. Ще напазаря. Какво да напазаря? Ще си купя един чипс, едно такова. Едно розово мляко. И едно такова за главата ми, защото имам някакви работи на нея. Ще купя един хляб, пари и ще ги взема. Ще взема и една ябълка. Един домат. Един картоф. Що става така, бе? Обяснете ми в коментарите, що става така. Ми трябват ключовете. 20 лева, добре. Ще купя един нормален телефон. Ще купя и този златния телефон. И един лаптоп, ама не знам къде ще го нося, ще си го направя като подарък. Ще платя тук на човек. Ще платя. Аз работя тук. Добре. Чао! Платих и за таблет. Лаптопа и телефон и таблета си и всичко. Като се прибере от тях се връщам. Много изморително беше до този пазар. Много студено беше по пътя. Взех си нови работи. Чакай да си ги видя.
лаптопа ми. Така. Ще направя нещо за вечеря. Ще направя домат с такива работи. Това ми ще го изям. Това ми е за косата, защото имам някакви работи по нея. Това е чип, ще го изям. С хляб ще го направя. Розово мляко, като приятелката ми дойде да пием двечките. Изядах и това сладко. И това ми вечерята. Изядах и нея. И хайде. Така ли обядат? Част